Госпожо Танкова, кажете за какво е този протест? Този протест се организира в подкрепа на Цветан Бонев, който е председател на младежкото движение на Национално движение Свобода. Днес той беше задържан за 72 часа в ареста. Тази мярка му е наложена, тъй като Национално движение Свобода започна да се бори срещу организираната престъпност в Русе. Във връзка с действията, които предприехме и най-вече с изказванията, които направихме пред медиите и по време на проведените протести в Русе, на нас ни бяха повдигнати обвинения, като във връзка с едно от обвиненията, по което имаше образувано и дело, при последното заседание на това дело от 1 октомври, на което присъстваха много членове на Национално движение Свобода, без каквато и да била причина, съдия Ралица Русева си позволи да отстрани членовете на Национално движение Свобода от залата, както и други присъстващи граждани. Само час след като беше закрито заседанието, беше наложена мярка за неотклонение на Веселин Димов Димитров. Това момче присъства в залата като потърпевш от имотната мафия в Русе и установихме, че освен срещу Веселин Димов Димитров има подадена жалба и срещу Цветан Бонев. В жалбата съдия Ралица Русева твърди, че срещу нея са били отправени заплахи по време на заседанието, което по никакъв начин не отговаря на истината. Затова ние настояваме да бъде прослушан аудиозаписът от заседанието, тъй като това е единственото и основно доказателство, от което може да се установи дали наистина е имало отправени заплахи към някого по време на провеждането на въпросното съдебно заседание. Така или иначе, въпреки искането ни, съдът до момента, вече месец и може би по-скоро 45 дни след инцидента, съдът отказва да бъде прослушан въпросния запис и едното от момчетата, Веселин Димов Димитров, в момента е 45 дни в ареста с наложена мярка за неотклонение, постоянно задържане в ареста. Днеска, както казах, Цветан Бонев се е явил доброволно в първо районно управление, тъй като му е била връчена призовка. При явяването му е било връчено постановление за 72-часово задържане, тъй като следващия полицай твърди, че той е направил опит да се укрие. Интересно е, че в преписката наистина има заповед за общо държавно издирване, но така или иначе Цветан Бонев не е бил издирван, тъй като през всичките тези 45 дни той се явяваше на масови мероприятия в София, които бяха провеждани от Национално движение Свобода, включително се явява и в много от студията на национални телевизии, като последното му участие беше в събота, вчера в 9 часа в предаването на Люба Колезич. Смятам, че това е съвсем умишлено и тенденциозно направено, да се пусне заповед за общодържавно издирване, което на практика не е осъществено, като целта на прокуратурата е да може да му наложи постоянна мярка задържане под стража, под предлог, че той би могъл да се укрие, тъй като до момента се е укривал. Твърдя, че не се е укривал и отново мисля, че имаме достатъчно доказателства за това. Крайно време е прокуратурата и съда да предприемат действия и да съберат наистина безспорните доказателства относно този случай. И в заключение смятам, че съдебната система в момента е влязла в орган, който осъществява явна и открита репресия срещу хората, които дръзват да защитават гражданските си права и свободи.